Така или иначе, нека продължим напред. От следващия ни гост предстои да получим ценни съвети как да направим костите и ставите си по-здрави. Преди година Ралица Стефанова ни срещна с известния руски лечител. Нека си припомним кой е той, преди да го посрещнем в студиото ни. Олег Ламикин е потомствен лекар. Един от най-близките ученици на Мирза Карим Нурбеков. Пише и лично илюстрира книгите си. Способности за енергийна и психическа защитеност, по-високо качество на живота и постигане на пълно щастие. Всичко това Ламикин открива в индотибетската система за саморазвитие Жимуан. Руският лечител Олег Ламикин е наш гост, за да ни покаже най-ефективния метод за укрепване на ставите и костите във всяка една възраст и да ни разкрие пътя за постигането на лично щастие и благополучие. В превода ще ни помага Владимир Бернер, а малко по-късно Мария Коленцова ще ни демонстрира упражненията, с които всеки може да си помогне. Здравейте! Здравствуйте! Здравейте! Твърдите, че човек на всяка възраст, независимо от състоянието му, може да оздрави своите кости и стави. Как стигнахте вие до това знание? Исследовать заболевания костей и суставов мне помогали добровольцы, на костите и ставите ми помагаха доброволци, которые хотели освободиться в конце концов искаха от да се этих проблем. освободят от тези проблеми в края на краищата. Болки в гърба, деформированный сустав пальцев, деформирани стави на пръстите, боли в шее, болки във врата, испорченное настроение, развалено настроение, портится зрение, разваля се зрението, головы, кръвоснабдяването на главата се променят на крайниците, на ръцете, на краката. Хората доброволно ми помагаха да намеря изход от това положение. Както се оказва, костите и ставите се лекуват по един и същи начин, развиват се по един и същи начин във всяка една възраст. И какъв е начинът? И как можно да изправить? Какой способ вы нашли? Наши кости и суставы называются Костите и ставите ми са наречени опорно-двигателен апарат. И надо их двигать и на них опираться. Те трябва да се движат, трябва да се опираме върху тях. Да, ние много седим. Да, съвременните хора. Очень дълго седим. Можно посчитать, сколько да, седим. можем да пресметнем колко дълго седим. Часове наред. Ние само сега с 10 последните 2 часа седим. Последни 2 часа. После още И преди това сме седяли? Да, мы тоже сидели. Потом мы сидим в машине. След това седим в колата си, в работата, когато се храним. Получается человек сидящий. Става така, че ние сме седящи хора. В этом положении позвоночник В това положение гръбнакът получава 50 пъти по-високо натоварване, отколкото е редно. Посмотрите на животных, они на хвосте не сидят. Погледнете животните, те не седят на опашката си. А мы сидим на хвосте. А ние постоянно седим на опашката си. Да, и поэтому И за това прежде всего начинается проблема преди в всичко поясничном отделе и започват крыльце. проблеми с кръста. А потом, поскольку весь След това, организм тъй единое като целое, целият организъм е едно цяло, на всичко другие това органи. се разпространява върху до останалите органи. Ако правилно разбирам, Если вие правилно вас понимаю, предлагате вы конкретен предлагаете комплекс конкретни от упражнения, с упражнения, които да се отстраняват Которые вече помогут възникнали проблеми с костите и ставите. Така ли? С костями и суставами. Да. Любые проблемы можно решить, Всички пока человек жив. проблеми могат да бъдат решени до тогава, докато човек е жив. На Востоке по-другому На относятся изток к по лечению друг начин костей и суставов. се отнасят към лекуването на ставите и костите. Там не привыкли себя Там не жалеть. са свикнали да се Жалват, съжаляват, да се Както ние оплакват. правим, да. Да. Мы используем комплекс, Ние который използваме един комплекс, принес който в Китай наставник Бодхидхарма, го е донесъл в Китай наставника Бодхидхарма, который в Китае называется Дамо. който в Китай е наречен Дамо. Он является основоположником Той е дзен-буддизма основоположник на дзен-буддизма и был одним из величайших и наставников един от монастыря Шаолин. най-великите наставници на манастира в Шаолин. Вы все знаете про монастырь Всички Шаолин. знаете благодаря за телевизионным манастира фильмам. Шаолин от телевизионните филми. Он оставил два Той основных Е комплекса. оставил два основни комплекса. Один комплекс для развития Единият е за мышц развитието на и мускулите самообороны. и за самоотбрана, А другой комплекс а другият для комплекс исцеления костей и е за суставов. лекуване на костите и ставите. И може би да помолим Мария да ни помолим показва, Мария, докато чтобы вие ни она разказвате показала. малко повече. Първо, всеки един човек ли би могъл да научи и да прави тези упражнения?
упражнения и занимават се ими. Да. У нас существует 4 уровня сложности. Имаме 4 нива на сложност. Начинается начало и заканчивается сила. Започва се с началото и приключва с силата. Но кроме того, что мы развиваем кости и суставы, че развиваме костите и ставите и ги лекуваме, освен това тази гимнастика дава възможност очень сильно поднять иммунитет. Много добре да се усили имунитета за сметка на развитието на червения костен мозък в костите, който се намира. Много силно се стимулира развитието на стволовите клетки. И дает реальное омолаживание очень быстро. Това води до много бързо реално подмладяване за сметка на въздействието на тимусната жлеза и на други органи, които са кръвотворни. Тоест получава се едно едва ли не регенериране на организма. Да. Регенерацията се извършва постоянно, но вие по този начин с тези упражнения я стимулирате. Освен това, комплексът позволява да се развиват определени черти на характера, които са необходими на човека в живота. Какви, например? Можете да прочетете в тази книжка. Мария, в момента зрителите гледат какво прави. Марина, постой в этой позиции. Марина, останете в тази поза, ако обичате. Тя дали ви чу? Значи, тези упражнения съдействат за развитие на чувство на равновесие, за уравновесеност на лявата и дясната половина на тялото, способност за намиране на изход от безизходни положения, за издигане над обстоятелствата. Този мост прави човека добър специалист в работата, развива способностите към естествените науки. Сделай на коленях еще. Има значение посоката, така ли? Има значение направление движение, да? По отношение на изпълнението на упражненията, питам. Как да речете при изпълнение упражнения? На Востоке все упражнения... На изток всички упражнения се наричат форма. Защото освен физическото движение, всички адепти от изтока използват движението на съзнанието. Сказано, что за сознанием идет энергия. Казва се, че след съзнанието върви енергията. След енергия идет кровь. След енергията тече кръвта. След кръвта върви здравето. И когато човек прави такива упражнения, той по определен начин моделира движението на енергията. Кой е най-тежкият случай, който е бил разрешен благодарение на приложението на този комплекс упражнения? Говорим за проблем с костите, ставите. Опорно-двигателният апарат. Имаше хора, които след един сеанс ставаха от инвалидна количка. Чак толкова? Так, успешно. Очень. Да, това е много успешен метод. Можете да опитате да направите едно от упражненията и ще усетите веднага колко е силно въздействието. Нямаме време да се пробва. Не знам дори коя от гимнастиките е по-силна. Дали за вътрешните органи. Тя е описана в първата книжка. Мария, трудно ли е това, което правиш? Мария, вам тежело? Зареждащо е. А трудно ли е за изпълнение? Не е трудно, много бързо се усвоява системата и има уникални резултати. Ти самата имала ли си такива проблеми? Да, аз имах проблеми преди 7 години. Реших ги. А какви бяха? Да, какви проблеми имаш? Ами това беше една здравословна закачка, която получих вследствие на стрес. И благодарение на... Явно не е било точно закачка. Да, аз така го наричам. И сега вече съм обновен човек. Благодарение изцяло на упражненията, на формите. Да. Колко вече време практикувате? От 3 години. От 3 години, когато за първи път показах мостовете, ми се обадиха... Железните мостове. Ми се обади позната и каза: Мария, имах страхотен ден след тая гимнастика. Свърших си всичките задачи много бързо. Свърших неща, които изобщо отлагах с месеци. Благодаря ти. Тоест волята се засилва. Всеки ден ли го правите? Ние практикуваме в група 2 пъти в седмицата. Аз ги правя всеки ден. Благодаря и покажи ни още нещо, което да видим в финалните минути на нашия разговор. Този мост називается спящия архар. Мост се нарича спящият архар.
Кои са рисковите групи? От кой момент нататък хората трябва да особено внимателно да се наблюдават, да се грижат за... Да, разбрах въпроса ви. Костите и суставы – это самое прочное, что у нас есть. Са най-здравото, което имаме. И они имеют очень мало нервной ткани. Там има много малко нервни тъкани. И поэтому и за това проблемы с костями и суставами, проблемите с костите и ставите проявляют себя самыми проявяват най-накрая. Това са последните проблеми, които възникват в организма. Когато започваме да усещаме болката, тогда мы идем к врачу. Тогава се обръщаме към лекар. За костите и ставите това е вече крайният предел. За това трябва по-рано да се вземем с костите и ставите, да се вземем с профилактика. Да речем такива кости, които са известни на всички. Зъбите. Първото, което ни се разваля и което виждаме от костите и ставите, това са зъбите. Ако започват редовни проблеми с зъбите, това трябва да послужи за сигнал, че трябва да се вземем с ставите, костите, с всички кости и състави. Защото всеки един проблем постепенно води до голямо разрушаване на организма. Защото казах вече, нервните тъкани в костите са много малко, кръвоносни съдове също малко има там и затова възстановяването на костите и ставите е един продължителен процес. И нито един лекар няма да се занимава с вас, да работи с вас половин година, година. Това е нещо, което трябва да извърши самият човек. Спасяването на удавниците е дело на техните ръце. Благодаря на руския лечител Олег Ламикин, който беше нас гост и даде полезни съвети за това как да направим костите и ставите си по-здрави. Това е финала на днешния преди обед. Свърши ли да си? И седмицата свърши, уважаеми зрители. Днес видяхме много различни неща. Чакаме. Пожелаваме ви хубав уикенд.